гъбичните инфекции на кожата са често срещан проблем през топлите пролетни и особено през летните месеци. Гъбичките причиняват сърбеж, зачервяване, лющене, неприятна миризма на краката и създават системен дискомфорт. Борбата с тях трябва да започне още при първите симптоми. Освен правилно лечение, е необходима и специална грижа за краката, най-добре от специалист по медицински педикюр. В специализираните салони педикюристът е в състояние да осигури комплексна грижа за краката. Професионалният педикюр ще подпомогне справянето с последиците от гъбичките и ще възвърне нормалния вид и красотата на кожата и ноктите. Специалистът ще препоръча и профилактика срещу евентуална нова поява на проблема, свързан с много неприятни неудобства. С настъпването на летния сезон, всяка една жена се старае да повиши грижата за краката си. И това е една важна част от визията на жената. Добре поддържани ногти, здрави. Съответно, масово от хората страдат от гъбички на краката и на ногтите. Това е много често срещано. Затова е хубаво всеки един човек превантивно да се грижи за това нещо. Ние като салон в дългогодишния си опит се стремим да помагаме за всякакви проблеми на нашите клиенти, свързани с лоша миризма на краката, защото това е често срещано явление и доста хора се притесняват. Именно заради това открихме този нов продукт Фунги спрей, който помага в борбата с всички тия странични неприятни за всеки човек, като лоша миризма, гъбички по краката. С напредването на летния сезон препоръчваме използването на фунги спрей ежедневно, тъй като той е растителен продукт и позволява дълготрайно действие, т.е. може месеци наред да се ползва. Компактен е, всяка една дама може да си го носи в дамската чанта. Съответно, при ходене в басейни, спа центрове и така нататък, там естествено риска е по-голям поради топлата вода, посещаването на много хора на тези места. Затова добра превенция, също използването на фунги спрей в такива ситуации. Педикюрът и в частност медицинския педикюр е една от много често търсените услуги в козметичния салон Елиет в София. Създаден преди повече от 20 години от фамилното дуо Елена и Теодора, той предлага цялостен комплекс модерни разкрасителни процедури с гарантиран антиейджинг ефект. Изключителна запазена марка за екипа е постигането на наистина неповторима линия на веждите, най-подходяща за всяко лице, изразителна и невероятно грациозна.